традиции, но преди това при нас ще влезе и благодатния огън, който, знаете, символизира чудотворната светлина на Възкресението. Тази година българската делегация първа го посрещна благодатния огън. В студиото ни го носи сега частица от него и Благойци Целков. Добро утро и Христос Воскресе и на теб! Воистина Воскресе, Ани! Ами заповядай ти като домакин на Събуди се, този благодатен огън, който вчера взехме от синодалния параклис, където всъщност бяха доставени първо тези огнища, в които той дойде от Йерусалим, благодатния огън. На мен се пада тази чест. Между другото, много приятен звук се чува от него. Не знам зрителите дали могат да го усетят. Благо, кажи ми, какъв е смисъл на благодатния огън? Защото любопитното е, че в крайна сметка за първи път от 2 години той успява да пристигне у нас. Да, заради COVID, епидемията и всички тези промени, които имаше по света, нашата църковна делегация не пътуваше, но тази традиция започна преди около 10-ти години и хората вече свикнахме в България да си имаме благодатен огън и да можем да му се зарадваме. А всъщност какъв е смисъла? Смисъла е, че това е едно чудо. Веднага след Възкресението на Исус Христос се случват много чудеса, гробове се разтварят, мъртвци се показват в Йерусалим, които са светци. И някъде в началото на християнството започва тази традиция. Най-интересното е, че само православните вярващи всъщност могат да го измолят този огън. Не знам дали знаете, веднъж така се случило, че арменците платили на турците, които тогава управлявали Йерусалим и не могли да влязат да измолят благодатния огън, влязал арменския владика. Той се молил, молил, обаче огъня не е дошъл. И тогава, там където били православните, се разцепва една колона и оттам излиза благодатния огън. Днес тази колона може да бъде видяна в Йерусалим и всички разказват това чудо. Чудно е, защото има много светска власт в това място, размирно, което винаги е било притегателно за какви ли не сили, че всъщност те проверяват дали няма някакви огнива, с които да бъде запалено. И тази година обаче как се случи първо българската делегация да го вземе? Така беше просто решено, такъв е бил редът този път да влезем ние първи да го вземем веднага след като бъде измолен от Йерусалимския патриарх. Наистина голяма чест за България. Все пак ние сме православна държава от толкова много години, но наистина за нас православните така голям знак, че при нас идва благодатния огън и това чудо. Виждаме сега и кадри всъщност как идваш да го вземаш благодатния огън и ти. Да, всъщност това е място параклиса в Светия Синод, където всеки може да си вземе благодатен огън. Преди службата имаше много хора, вярващи свещеници от София, които идваха да го вземат, за да го занесат в своите нори. И наистина така голяма радост имаше, между другото, пред Александър Невски. Много млади хора имаше тази година. Много хора дошли от Гърция, за да празнуват в България, защото те също са ортодоксално вярващи. Също са много вярващи и много държат на този празник и те тук като при нас, даже може би малко повече. Да, а какво се случва, когато го вземеш вкъщи този огън? И какво трябва да правим? Поне моите приятели, така в нашата традиция и винаги от дете, когато го имат този огън, просто си взимаме вечер и го държим поне 3 дена жив. В случай аз нося моята семейна кандилница тук в... Това е семейната кандилница. Това е семейната кандилница, всъщност това е... Много ти благодарим. Това е уважение към нашите зрители, които също могат да го видят благодарение на теб тук в студиото. Нека да бъде тук и да ни озари. Вчера, когато така се раздаде сред хората, всички бяха много усмихнати, много щастливи, някакси се усеща тази благодат все още. Знаем, той в първите минути не гори, не е опасен, след това вече си става огън, но някакси неговата благодат и самия факт, че едно пламъче се прехвърля от човек на човек, е толкова хубав и ни показва как във вярата може да сме много свързани. Ти успя да отидеш и пред Александър Невски, и Ники, ти успя ли да отидеш до църквата с нощ? И предполагам, че като мен не, по-скоро. Аз легнах и заспах просто, тъй като все пак отправно сме тук, но... Но така е ли иначе огъня тук? Огъня тук. При нас подготвили сме и трапеза. Трябва да кажем, че имаме 2 домашно приготвени козунака. Един от Ана Мария Конова е направен. А другия Благо ни го е донесъл. А кой е твое? Сега опитай се да познаеш. Опитай се. Да, ами този ми се струва по-хубави, вероятно това е твое. Точно така. Това е моя, наистина, обаче не знам дали е по-хубав, това ще разберем след като го опитаме. Ники също ти даде принос, защото пък вчера поядисахме яйцата и ако искате може да си спазим традицията, можем да пристъпим към чукането на яйцата. Да видим кой ще е борец, чакайте сега да си изберем. Аз държа да кажа, че за първ път правя козунак и като за първи път си ми е много хубав, Ники. Браво, много добре ти се получило. Ето сме този шоколадова нотка много ми допада. Тя е гръцка, абсолютно. Айде сега, кой?
Давай, дамата с предимство. Това, между другото, чакайте сега. Това е прогноза за матча ЦСКА Левски утре. Ето го червеното яйце, ето го синото яйце. Давай, Ани, ти си с предимство. Аз и продуцентката сме от Левски, сега ще видим. И аз съм от Левски. Съм от Левски. Пълно мнозинство. Обаче ЦСКА май ще ни бие. Йей! Чакай да видим сега дали ще успеем да изравним. Не, не успяхме да изравним. Ето сега, за първи път ми се случва. Да покажа. Сините за следващо среща ЦСКА Лудогорец. Лудогорец да бъде. Мисля, че аз ще... Айде, давай. Опасно. Опасно, да. Опа! ЦСКА пребива. Чакай сега ти. А, сега аз. Опа! Защо? Значи никой от нас... Всички ще ядем в ЦСКА. Аха, да успея да имам най-силното яйце и благо ме победи. Аз заложих на най-малкото. Винаги така правя. И аз така търсих най-здравото, най-малкото, но... Да. Какво е за вас, между другото, този празник и как го отбелязвате със семействата си? Ние не сме на работа, разбира се, но пък... Обикновено с семейството. Винаги това е повод на моето специално разпръснато семейство да се съберем. Въпреки, че днес няма да успеем ден, но по принцип се събираме, ето, с яйцата, традициите, козунаците, кой каквото е сготвил, събираме се. Това е така момент да се намерим един друг. И при мен абсолютно така. Също ние се събираме още като почнем да приготвяме козунаци, яйца. Не, че това е смисъла на празника, но така добре допълва, уютно допълва светлината на днешния ден, в който възкресението ни радва. И за мен е от дете това е момента, който съм с своите най-близки, празнуваме и се радваме. Тази година обаче за първи път каза, че си решил да направиш козунак. Защо? Не знам, сигурно от улягането вече, сега човек доближи 30 години и си казва, дай да пробвам. Мисля, че хората, на които съм кум, решиха, че ще правят козунак тази година. И аз казвам, о, не, елате вкъщи да го направим заедно. И между живите включвания Александър Нески се отскочих до вкъщи, помогнах, правихме козунаци. И вече ни се получи тази симпатична гръцка рецепта. Твоята рецепта каква е? Моята рецепта пък е френска, аз я видя. По принцип си имам един тефтер, в който си събирам рецепти, такива стари си пази и от мама и от баба, но тази година реших да пробвам една нова рецепта и не знам дали ми се е получило. Френска, вътре е пълен с лукум, с орехи, да, с парченца шоколад. Това са парченца шоколад, да. Шоколад. Но не знам в крайна сметка как ми се е получило. Аз успях в четвъртък, понеже тогава ми беше малко по-свободно. Вчера нямах никакво време за това. Но пък вчера бодисвах яйца, така че съм спазила традицията. Значи имаме френски елемент, гръцки елемент. Трябваше аз един български познак да въртна, ако може. До година. Обаче не мога. Оказва се, че въобще не е толкова трудно, колкото изглежда. Има вече ни Ники, до година трябва ти да се престрасиш. Гледал съм баба ми. Прави го по такъв начин, дето аз не мога да го направя никога. И като бабите не можем. Значи ние първо с една бабина рецепта и звъним на баба и тя казва, объркали сте нещата, млякото ви е много топло, яйцата ще се пресекат, айде до магазина за нови продукти. Искаш да кажеш, че това е втория опит. Това е втория опит, да. Питвал съм баница да правя, баба ми по телефона да ми казва как да я правя и аз въпреки всичко пак не ми се получава. Ма те с техните мерки на око и дето всичко е така. Аз го разумувам, не спазвам напълно рецептата, винаги си добавям по нещо от мен. Пък тук е написано, служете това на правете онова, пък бабите някакси, те си ги знаят нещата отвътре, им идват и трудно да им открадем.